А тук няма ти преча като седиш. Аре бе, какво го ударихте на молитва толкова? Бе, какво сте? На кой са молят? На Светия Дух? Клепарници. Джамо! Джамо, всички тебе чакат днеска. Внимавай, че ще има стригане. Джамайка да трябва да си изиграе матча днеска. Кой е Джамайка? 6-ти номер. Той е малко по-тъмен от Димитър. Те с Димитър са снимали до черния съдия, до черните екипи, не мога ги видиш. Го Джамо, гледай, виж ли? Днеска се... Бой! Бой като цанкове. Бой са. Авенета. На Дания, бе, Джамо! Хайде, Лъчо! Хайде, Лъчо! Лъчо, ма обажди се, не си трай! Той има в началото малко гипса и страх. Така, натискай! Те клекнаха! Браво! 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 Гол! Това беше много добро. Това беше много добро. Измъкна между тримата. Днеска Джамо трябва да си направи матча да бием. Дай му картон, бе! Отзад го ритна, бе! Съдията! Айде, дигни са на Стиви една топка остра. Много е важно да е силен удар, остър. Само да отклони. Аре. Браво, бе. Айде паса вече. Не назад, бе. Напред играем, бе. Искай, айде. Право на нашите, виж, първите минути държат. Аз ви казвам, че днеска Джамо си направи матча. Защото на такива лозогорец им трябва така като Джамо да ги подпре.
Его пак е Джамо, виж? Бой, бе! Си подготвила всекър. За нерви. Топката! Гледайте топката! Лъчко, искаш? Да? А, Лъчко? Не. Бутни го да излезе, бе! Джани! Да. Аз не е матч тук. Аз съм в София, бе, човек. Спокойно! А, така. Това вече е професионализъм. Не е браво това, ама айде. Нема да се шашкат отзад. А, така, гони го, той ще сбърка. Айде! Айде, бой! Бой! Това трябваше да е гол, бе! Кой? Никито ли не го вкара? Това виж една грешка тяхна и ставаше играта. Гони! Айде, Стиви! Ти си Стиви! Бой, бе! Браво, бе! Иване, върди вратата, Иване! Далече си от вратата! Гледал къде е дошъл! Там няма как да стане. Фърля веднага.
Пасче, пас. Айде ги. Пас! Само така натискай. Натискай, те ще клекнат. Браво! Е, това е. Шаш! Гледай се. Слушали ги? Акцентирай го, де! Една крачка му трябваше. Нашите добре ги натиснаха. Сега не вкарат един гол, ще озреят. Успокой се, бе. Не се обяснява, ей! Главите се удариха. Те, щом са се ударили главите, това е най-здравото. Шаш! А, така, шаш! Важното е ги шашкат нашите да бъркат те. Дуспа, е! Браво, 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 браво! Бой, бе! Гол! Джамо, няма грешка, аз ти казвам, че Джамо си направи днеска матч. Кой искаш да играе, бе? Лудогорец да играе, бе, клепар. Браво, браво! Айде ги!
Браво! Айде го! Джамо! При Джамо няма минава. Аре, дигай бе, съдията! Дигай! Иво, натисни го, бе! Браво. Той да връчи, той се облече. Колко пъти, бе? Колко пъти, бе, господин съдия? Колко пъти, бе, съдията? Смутаняк! Четворката никой не е. Значи ти мога да приказваш и не мога да Тук на жените е забранено да говори. Да, бе. Няма нищо. Айде, играй, добре. Нашите имат самочувствие. Не. Можеш. Много буташ, бе. Тегли. Рамо! Мале! Алекс, Рамо нямаш ли там, бе? По линията, само го бутни и той излиза.
Джамо! На терена Джамо! Номер 1 на матча до сега. Всичко мина през него в този матч. До тук е. Тело, гледай топката, Тело! Не фаул, не фаул, не фаул, бе! По-му играе за фаул, гледай топката! Стиви, бягай, скачи и там, че си най-висок. Тук няма смисъл да стоиш. Ще я дигне. Сбъркай, така, давай натискай. Така. Нека са шашката. Двадесет втора минута още. Добре. Добре играят момчата. Така, браво. Пасиво. Аз не очаквах, че ще играят толкова добре. Мислих, че се оплашат. Хора се плашат, бе, брат. Някой път, като свият и краката им умекнат. Те не са извънземни нещо. Умекнат им краката и гледаш какво става. А сега играят твърдо. И те имат по 2 крака, бе. Така е, ама някой път, като се огънат и почва е на оритане. Тук има игра. Спокойно. Накрая топката ще е в Джамо. Браво, бе. Прави се, прави се. Тия разград, бе, какво викаш? Чакай да вкараме гол, ще спре, бе. Стига си пъти, ма да те не. Клепарник. Той ще казва кой ще кара влак. Да си гледа там дали Урмана. Ма нямаше такава фал, бе. Тук беше пред нас. Нямаше такава фал, не са го ударили. Артисти като в 2009 одеве лежаха по целия терен тук. Да пазят резултата. Сега нашите никога не са играли грубо. Това е ясно да бъде докторица на терена. Да. Ама те си имат техен лекар, не ползват точно. Да си имат, бе, те. Толкова тапанари плащат програмите на Домусчиев. Това към младежта и спорта? Не бе, нали е негова програмата? Евроспорт е едно, там две. Диемите, какви бяха? Служи ги по 14 лева 1 милион човека. По 14 лева са 14 милиона, само така е. От нищо. Кой даде картон?
Он е тъпанар ли, бе? Той знае, че ако паднат тук, ще го уволнат. Заради това писка. Той не писка треньора, ония с брадата там писка, къде го оглавяват. Не е ли треньора? Не, бе, друг треньор. Ето са Ето къде цял щаб. Он е младия треньор, бе. То са къде с кръстените ръце е треньора, ама то зад него писка. Е, това малкият пред него, не е ли треньор? Да, не, той е. Аз такам, че той го оглавя писка. Така наречения викач на... Той дава къл. Доспа, внимавай! Абе, спрете ги, бе! Ей, това е трета пресечка, вече я давате оттам да я бие. Така Левски ни вкараха 3 гола на 2007. Халфа не покрива бега и... Ах, Джамал, сега ще го изреда, гледай какво прави Джамайка. Аре, би го, де! Какво седиш и го гледаш? Лошо! Бенчев нещо свърши батериите. Халфовете почна да не тичат. Измориха ли се? Това още е началото на матча. Аса на кой? Аса на кой? Стиви, иди помагай, бе, Стиви! Е, сега Стиви трябваше да е там. Стой като Цанко и гледа. Кажи му, те викни му. Няма ме чуя далече. Той после ще ме чува на камерата. Като седне с мама да гледат матчи, мама ще му каже това така, това така, това така. Браво! Пас! Тук вече не мога да идеш никъде. Пак Стиви. Дай му е веднага, бе, дай му е, бе. Е, такива грешици са най-важни. Те почна да ни разиграват нещо.
Джамо! Само така. Успокой се, бе! Тапунгев! Джамо играе най-чисто. Какво искаш, бе? Дай му картона то, Дай му картон, бе, Мишко! Сам си вили. Аре, Бенчев, искай топката, бе. Айде, не самотайте, бе. Така. Давай, Стиви. Кой ми забавиха темпото нашето? Браво, браво. Ма това трябваше го изиграеш сам. Да си го владее. Какви ме муджелъци прави? Браво, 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 айде си! Абе, що не са на ногти тия момчета, бе? Измориха ли са, бе? Само тук ли четворки? Една Шкода и тук в Розбаира. Нещо му мекнаха краката. Без фал. Бутна го. Той ще падне това. Топката гледай, бе. Топката, бе. Спокойно само. Малко спокойно сега. Фал, бе, бута го, бе. Котарака. 33. Гони вратаря, гони, той ще сбърка. Така. Ето! Аре си ви! Бе, Ники, втори път не го правиш. Сега гони. Сега Джамо го нема. Немет прав така трябва да направи. Какво бе, да го спъне ли е по-добре, бе, тапанар? Колко пъти беше преди картон? Сега се тичи има картон. Съдята, тия децата не обичат, бе. Деви смотане към. Ма за какво тази стена, бе? То от центъра, бе. Кой ще направи с тази стена? Само ще сбъркат Котарака. Абе, дай му картон, бе! Аре, бийте го, бе! Браво, бе, момче! Браво! Тичай! Дуспа! Аре, във вратата, бе! Във вратата, бе! Бой, бе! Гол! Така! Те слушат обаче, бе. Затова го викаш. Защото станаш един треньор. Слушат. Минал съм ги тия вече, пробега като минеш.
Аз съм учил дядовците им на футбол, бащите учих, нищо не става от тях. Сега и внуците им да учи. Бой, бе! Бой, бе! Абе, стига са! Ей! Стиви трябваше бие веднага. Той вратар два пъти го сбъркаха, гледай сега бърка. И нашите не можаха да се възползват. И двата пъти Николай не можа да дигне Никзата. Картони нямаше, бе, съдията! Оре, що не реве сега на Лудогорец, бе? Що не реве сега, бе? Бе, клепара му да е воде, вика тук тича по линията. Сега що не реве? Му чупи краката. Лувато сърта на печен. Стиви! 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 Чакай се обърне, направо му кажи кой. То вътре се чува на игрището. И то е идеално. Така се не вика, Тия деца ме изкефиха. Не, така. Така се не радва. Стиви! Стиви! Ти би си му казала да не дига ръка. Що? Се обажда. Чака баща си. Ела, кажи, бе. Да, бе. Как бе, брат? То сега ще го изкара. Бе, брат. Да, Мари, не ми пращи, не ми пращи. Браво, бе, браво, бе! Бой, бе! Би, бе! Да, бе, брат. Бой, бе! Ево гол. Напред, напред още. Лъчо, напред още. Браво на Вилеве, това направи тук 3 пробива, 4. Невероятни. Крака слагай, Стиви, дълъг си. Той се измори. Нема ти да е фал за това. Айде гола! Айде! Айде гола!
В очите го удари, няма нищо. Ама след това ще му стане топло на лицето и на носа. Ще мотиш. С първа минута, не почнахме 2 минути тук загравки, 39-та минута. Още 5-6 минути. Браво, Чи! Пас! Няма смисъл такава борба. Котарака много излиза, ще върнат някоя топка и ще я изгледат. Те Старкалан, ако им не вкарат по един гол от центъра, не могат. Хора, влеси, бе! Ръка имаше! Колко пъти, бе, нещастник! Дай му на лъчо вода да си измие очите, бе. Тя го удари в очите. Абе, бий направо, Бенчев! Никиле! Той няма прав удар. Той ще бие фаут. Бенчев! Бенчев, иди го надани един прав удар, бе! Ники ще я завърти фаут. Ама той дига. На кой? На баба си. Вече си му свали, бе, брат. Тия се панираха, бе. Тия се панираха Лудогорец, бе. И там. Те така му играят 3 мачи, резултата ще е 0-0. Те не са нищо особено Лудогорец, бе. Нищо особено не са. Шанс. Просто са здрави физически. Те на това разчитат второто по време. Картон, червен! Той му дадоха на нашия картон, също трябва да го пара до стрелката. Сега си го връща просто. Ма и нашия го пара да до панелката по същия начин. Да. Размениха си.
трябва да падат и такива да трябва печелят. Те май няма отбор да не са били с по 3-4 гола. Его Стивица. Гол! Але, бе! Браво, Бенчев! Така. Айде още един за спокойствие. Стиви, би във вратата, не мотай топката. След малко, след 5 минути пак така. Как го направиха хубаво? Кой го вкара гол? Бенчев. Той дето идва тук насам в средата, виж го. Той има силен удар, прав. Той вкара един гол тук от 25 метра. Да, си го спомням. Сега ще лягат за дуспа, гледай. Още 2 минути! Айде свири, бе! 47, да, 47. Съдията! Ще свириш ли, бе? Тъпан! Айде свири, бе! Или чакаш да спадеш? Тиха, бе. Нека починат малко момчета. Айде свири, бе! Ще дам дуспа. Браво, Вили! Браво, Вили! Браво! Бой, бе! То ще го дара вече. Бой, Бенчев! Браво, браво! Ай, свири края по времето, ей! Айде, лягайте! Ево го! Сам иди можете. Левът! Браво, чета! Левът от тъпа.